Здравейте, хора, аз съм Румен и днес ще гледаме Brawl Stars. Телеграм. На Brawl Stars. It's time to level up. Айде, хайде, още един. Пил. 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 О, супер. Пил. Така, ще имам три коби. Тя е, ще имам коби. Елбихме. И се скупи. Ако ги виж аз тук до къде съм. Ага ги вижте. Е, вижте. Айде пак. Let's go. Предлагам ви да влезе. Меси беге. И така. Айде пак игра. О, не, гласа. Тя се казва гласа. Но... Тоби... Не сам скина се казва гласа. Там... Ей, гласке. Мита. Я не се смитвай, че ще бием ни такова. Мюзик. It's go time.
Това беше два тайните си уважал, Примо. Ние още те купи. Това беше. Я досахте ме. О, супер. Не, не цели ха-ха-ха. Лоска също е така. Лоска е вече като мен две коби. О, Примо иска его. Ей, ел ми бе, Лоске. Лоска, обичам те. Нямам да оцелим. Я бегам. О, Лоса. О, не. Ей, Роска, видим тебе. Пью. А, о, Примо. Е така, Примо ще раздава. Ел Примо, еще. Ай, ти бе. Я почти съм спечелил този скин. Бегам! Ради юбка. Алло, я бегам. Я сам взял, что это фимал пауэр. Тоже фимал пауэр. Эй, як ты? Як ты как сыкрешь там? Това е сискът. Ей, Канто. Я да подиш. Ясно на колба, че спожат съм. Леончо. Не, назад. Има и вилмус. Face of Fury! Ах ты! Как ты это бьем, Леончо? Okay.
Ele mexeu aqui, você ficar mexendo. Ej, taká beše, to má beš všetko sme hovorili, bratia mi dali, páčam, godi, že sa vnúči za kanálmi, bye.